Благодаря Ви, уважаема госпожо Председател. Дами и господа народни представители, тази дискусия, свързана с преизчисляването на така наречените стари пенсии, защото такъв термин стари пенсии няма, може да бъде наречена популистка, може да бъде наречена предизборна, по всякакъв начин може да бъде охарактеризирана, но истината е, че тази дискусия вълнува българските пенсионери и българските граждани. И ние трябва да дадем съответния отговор. В случая институционален отговор, ако приемаме това преизчисление, да кажем защо го приемаме, ако не го приемаме, защо не го приемаме. И затова отвъд емоционалните аргументи, отвън популистските аргументи, ако щете, аз ще опитам да се спра върху експертните аргументи, защото те са важни. Защо са важни? Защото това, което се казва, че ще се преизчислят всички пенсии, не е верно, уважаеми дами и господа вносители. Това предложение за преизчисляване на пенсиите с осигурителния доход до 2015 година се отнася, казвам ви точно, за 1 286 985 пенсионери. Какво казваме на останалите 1 милион пенсионери, близо 1 милион? На тях им казваме, че от 1 септември до края на годината са необходими 560 милиона, които 560 милиона ще отидат за осъвременяване, за преизчисляване на пенсиите на 1 милион, пак повтарям числото, 286 985. Кои са останалите? Които са на максимален размер? Тези, които вече пенсиите са надминали осигурителния доход за 2015 година? Тези, които са приравнени към минималния размер на пенсиите, които предлагат колегите от Обединените патриоти? Това е много важно да се разбере, защото разберем ли това нещо, казваме, че предложението, което правим, е на изключително висока фискална цена с не толкова висок ефект за българските пенсионери. Вижте разчетите на Националния осигурителен институт. Това, което ви казвам, това са числата. Аз знам, че това преизчисление на пенсиите някога ще се случи. Знаете ли кога ще се случи? Когато в предизборна кампания, в предизборна платформа, една политическа сила, която и да е тя, спечели доверието на българските избиратели с това предложение, ще има моралното право да изхарчи 560 милиона за 4 месеца, 1 милиард и 600 милиона за следващата година и 1 милиард и 900 милиона за последващата година, за 2020 година. Това са фискалните параметри извън инновационалните аргументи. Става въпрос за повече, отколкото е този ресурс, който е сега. А той тази година е 9 милиарда и 700 милиона. Как могат да бъдат осигурени тези пари? По няколко начина. Първият начин – увеличаване на заплати, увеличаване на заетост, ръст на брутния вътрешен продукт и така нататък. Вторият начин – увеличаване на осигурителни вноски. Третият начин – увеличаване на данъци. Защото при едно такова увеличение, при преизчислението на пенсиите, ще бъде необходимо да се прибегне до търсене на източник за финансиране. Това е важното да се отбележи от експертна гледна точка. Иначе политически решения могат да се вземат всякакви. Затова аз искам обаче да кажа и аргументите в подкрепа на това, което казват колегите. Вижте сега какво казват те. С осигурителния доход за 2015. Защото ако е осигурителния доход за 2018, числата ще бъдат значително по-високи. Сега, казваме така. Формулата за изчисляване на размера на пенсията включва един параметър, освен всички останали, който се казва среден осигурителен доход за последните 12 месеца преди дата на пенсиониране. Ако днеска Георги Гьоков, моя приятел и колега, се пенсионира, неговия размер на пенсията ще се изчисли, като се умножи индивидуалния коефициент, като се умножи с осигурителния доход за 2018 година, ако е тая година. Сега, обаче, ако един човек на име Георги Гьоков, който е работил 10 години преди това, при същите условия, има осигурителен стаж абсолютно същия, абсолютно същия осигурителен доход,
ще има по-нисък размер на пенсията, защото всеки среден осигурителен доход година преди пенсионирането расте през годините, даже расте всеки месец. Той вече е близо 1000 лева средният осигурителен доход. А това, което предлагат колегите, е за 726 лева и стотинки, и 40 стотинки. Сега, има ли логика в това, което предлагат колегите? Те казват така. Трябва да има равнопоставеност. Да, такъв е един от принципите на социалното осигуряване. Но за да има равнопоставеност, тези, които са опоненти на това предложение, казват нещо много важно. Тези хора не са участвали в реализирането на този среден осигурителен доход през последната година. След като са пенсионирали, те не участват. Ето тук е икономическата клопка, ако мога така да я нарека. Защо го казвам това? Защото всички казват, колеги, всички казват, пенсионерите след дата на пенсиониране, ако не работят, не участват в ръста на осигурителния доход. Да, но участват в ръста на брутния вътрешен продукт. Защото потреблението е един от важните елементи на ръста на брутния вътрешен продукт. И когато потреблението се увеличава, увеличава се брутния вътрешен продукт. Брутният вътрешен продукт сам за себе си косвено влияе на ръста на средния осигурителен доход. Това е икономическата логика. И от тук е голямата драма на привържениците и на опонентите на това предложение. Ако решим този казус, ако се обединим, че можем да си позволим такъв ресурс, аз съм първият човек, който ще се дигне двете ръце. Това, което насъветва Европейската комисия през всичките тези години, да има адекватност на пенсиите, това, което казват колегите, да има финансова стабилност. Ако нарушим финансовата стабилност, няма да имаме и адекватност, колеги. Това е големия въпрос. И още нещо. Казваме, че пенсионерите под 348 лева, това е линията на бедността за тази година, са 60% ли бяха, колко бяха? Така, от всички пенсионери. Добре, какво можем да направим за тях? Системата на социалното осигуряване е система, друг път съм казал от тази трибуна, дал колю, взел колю. Осигурителен принос. Баланс между осигурителния принос и националната солидарност, защото идват пари от данъци, идват пари от всички останали. Ако намерим този фин баланс, финната настройка, това означава, че сме свършили работа. Ако доминират националната солидарност, тогава идва един момент, в който солидарността, нарастващата непрекъснато солидарност, влиза в пряк сблъсък с усещането за справедливост. Пак повтарям това, казах го и преди няколко часа. И затова, уважаеми колеги, трябва да измислим друг механизъм, да оставим социалното осигуряване, защото ако продължаваме да решаваме всички проблеми на бедността, на миньорите, на сектор сигурност, на армия, полиция, на които и да е, с земеделските производители, с инструментите на социалното осигуряване, ще направим така, че социалното осигуряване ще изпитва страхотни затруднения, колеги, каквито изпитва и в момента. Защото 9 милиарда и 700 милиона са за пенсии, но около над 42-3% са от данъци. Останалата част са от осигуровки. Затова, за да нарушим този баланс, трябва да сме много внимателни. Аз знам, че българските пенсионери страдат. И вие знаете, всички знаем. Какво можем да направим? Ето един друг механизъм, който си позволявам да го предложа тук от тая висока трибуна. Колеги, под 348 лева преди малко казахме, че са около 60% от българските пенсионери. Ако на базата на подоходен критерий, защото има хора, които имат пенсии под 348 лева, доходи от пенсии, но имат имоти. Ако направим така, че на базата на имотен критерий да подкрепим тези хора със специален фонд, аз съм ги изчислил, ако всички в Комисията по труда, социалната и демографска политика направихме тази сметка. Ако всички, които са под 348 лева, ги подпомогнем, това са 60 милиона на месец или 720 милиона на година. Това са по-малко от парите, които са само за 4 месеца за преизчисляване на една част от пенсионерите. Ето това са разсъжденията, които си позволи да ги направя пред вас. Благодаря ви за търпението, с което ме слушате. Благодаря ви, доктор Адемов. Има ли реплики?